Добър ден, колеги! Днешната лекция е посветена на Microsoft Teams. Тъй като това е доста обширна тема, аз ще се опитам в рамките на този 1 час да ви покажа най-важните неща, които ще ви бъдат в полза в случай на дистанционно обучение в вашите класове. Споделила съм си екрана. И сега отварям самия Teams, основния прозорец на Teams, за да разгледаме първо функциите и менютата, които виждаме на пръв поглед в Teams. Преди това да кажа, че Teams може да бъде достъпен или през браузър, или през настолното приложение. Моят съвет е да си инсталирате Teams на компютрите, на лаптопите, защото инсталираната версия работи много по-стабилно. Появява ви се една икона на десктопа, логвате се еднократно, запомня се вашия акаунт и парола се запомнят и много по-бързо и лесно достъпвате самия Teams, отколкото през браузър. За да изтеглите Teams, може би най-лесният начин е в някоя търсачка напишете Teams изтегляне. Първото, което се появява, първия линк, отваря страничката, от която да си изтеглите самото настолно приложение на Microsoft Teams. Другия вариант е от началната страница на Office 365. Тези икони ги разгледахме в ляво. Ето е иконата за Teams. От тук ще ви, като я щръкнете, след като сте логнати, то ще ви попита, искате ли да инсталирате Teams или да продължите да ползвате в браузър. Аз в случая съм отворила през настолното приложение, ето го, съм логната с моя акаунт и имам едни екипи, чрез които ще показвам, а през браузър, ето тук, съм логната през браузър като ученик, за да мога да ви демонстрирам как се случват нещата между учител и ученик. Затова ще прехвърлям ту между настолната версия, ту през браузър. Няма как на настолната версия да се върже човек с два различни акаунта. В случай, че в дома има двама човека, които ще ползват Teams, е необходимо, когато единия приключи работа с Teams, тук отгоре от профилната снимка да излезе, след което да се логне втория човек. В случай, че вие имате деца, които също ползват Teams или братя, сестри при учениците, които всички ползват Teams, трябва да се излезе и да се влезе с новия акаунт, чрез който трябва да се достъпи. И така, ето го интерфейса на Teams. В случай, че след инсталирането ви се покаже на английски език, което по принцип се случва, първоначално е на английски език, можете много лесно да си смените езика на български или на всякакъв друг, какъвто ви е удобен. Как става това нещо? Тук горе, първоначално, вие ще виждате вашите инициали. Щраквайки, това е вашия профил. От тук може да си смените снимката. Аз препоръчвам да си сложите снимка. Това е по-добре и за вашите колеги, за да ви намират по-лесно, и за вашите ученици. Но говорихме за език. Отново казвам, тук горе на кръгчето, което или са вашите инициали, или е вашата снимка, ако сте я сменили вече, има настройки, при което се отваря един нов прозорец. И ето тук е езика. Тук избирате на какъв език да ви бъде самото приложение. Намирате български език, след което тук се появява един бутон Save and Restart, рестартира се Teams и вече ви е на български език. Аз съм си го сменила. Така, да разгледаме основните менюта в Teams. Вляво всички тези икони са ви достъпни по всяко време. Първата икона е дейност. От нея вие си виждате всички ваши последни дейности, които сте извършвали с този акаунт в Teams. Те се натрупват, като се
подреждат в обратен ред, т.е. най-новите ваши действия, активности в Teams се визуализират най-отгоре. Меню чат. Тук се натрупват всички ваши чатове, които сте провеждали. Избирайки някой чат, в основния прозорец се показва самия чат. Ето, примерно, личен чат с този господин. Ето, друг личен чат. Ще обърна малко внимание как се провежда личен чат. След това вече ще преминем как се работи в екип. Личният чат е изключително полезен, за да комуникирате конкретно с даден ваш колега или няколко колега едновременно, или с вашите ученици, когато искате да им кажете нещо или да им предоставите някакви файлове лично на тях, а не да ги споделите с целия клас. Така, казахме, че тук се натрупват чатовете, които сте водили. Ако до момента вие не сте водили чат с някой човек, искате да започнете нов чат, използвате ето тази икона листче и моливче. Заставяйки с мишката, той изписва нов чат. Щраквате върху нея и се отваря едно поле до, в което вие следва да посочите човека, с когото искате да си пишете. Аз в случая ще си пиша с моя ученик, за който ви казах, че съм отворила Teams в браузър, за да мога да ви го покажа. Така, тук може да изпишете име, фамилия на ваш колега и трябва да го изберете от падащ списък. Аз знам, че моя ученик, ето така му е името, тестов 3, ученик 3. Започнах само да пиша тест и то ми дава предложение. В случай, че името е доста разпространено, примерно Иванова, ако напишете само Ивано, ще ви даде страшно много предложения, трудно ще се ориентирате. Затова моя съвет е пишете име и фамилия. И това, което ви обърнах внимание, че е важно да имате снимка. Хубаво е да имате снимка. По този начин, чрез снимката, може по-лесно да намерите вашия колега. Ето го моя тестов ученик. Избирам го. Ние сме си писали вече с него, но аз не го намерих тук вляво. Няма значение, отново си го намерих. Въвеждам в полето съобщение. В момента, в който натисна бутончето за изпращане или от клавиатурата Enter, съобщението се изпраща. Какво още мога да правя с моето съобщение? Мога да го форматирам по някакъв начин, маркирам текста, отварям бутона за форматиране и примерно да му кажа да е отдебелени букви, да е по-големи букви. Ето така. Мога да отцвета в някакъв цвят. Изобщо може да си форматирате съобщението по някакъв начин, както ви харесва. Ето, например, така. Изпращам го. Звуков сигнал, че е изпратено. Отварям да ви покажа при ученика какво се случи. Първо при ученика се показа за малко вдясно на прозорче, че има нотификация и освен това тук в чата, това е при ученика, се показа едно кръгче с единичка, т.е. имаме едно ново съобщение. Ученика отваря и ето вижда, че аз съм описала. Това кръгче изчезна, т.е. съобщението вече е прочетено. Съответно, ученика ми отговаря. Ако ученика, освен да ми отговори, или учителя, разбира се, няма значение, по време на чат, вие може да си изпращате файлове. Кламерчето, както и при имейлите, когато изпращаме, прикачаме файл, така и тук в Teams може да дадем файл, като в момента, както аз съм в личен чат, този файл ще го предоставя на човека, с когото си пиша. Виждате тук долу, че на мен ми мига иконата. Това ми е Teams като учител. Мига ми, че имам едно ново съобщение. Така, ученика иска да ми изпрати файлче. Щрака на иконата кламерче. Отваря се едно прозорче, в което трябва да избере дали от неговия OneDrive ще вземе файла или ще го качи от компютъра си. В случай, че се съхранява файла в OneDrive, избира OneDrive, намира го и го качва.
Аз ще избера втория вариант, качване от моя компютър. Отваря се десктопа, намирате си къде е файла. Ето, примерно, ученика е направил една презентация, иска да ми я даде. Ето тази, микроорганизми. Open, тя се прикачва към съобщението, в зависимост от големината е необходимо малко време, след което изпращане и той ми предостави този файл. Ето ви един много по-лесен начин да си споделите файл, като в предишната лекция показах как в OneDrive също може да споделяте файлове. Но през Teams е много по-лесно. Така, връщам се обратно в настолното приложение, където аз съм като учител. Ето го, появи ми се, тук съм като учител, че ученика ми е изпратил някакъв файл. Щраквайки върху него, се отваря този файл директно в Teams. Това е PowerPoint презентация, но тя се отвори ето така в Teams. Ако тук аз направя някакви промени, изтрия нещо, добавя някой слайд, редактирам, тези промени се записват, като се отразяват в този един единствен файл. Така, сега ще изляза да покажа къде се е съхранил този файл. Меню файлове. Ето я, презентацията микроорганизми. Тази презентация пише, че е изпратена от ученика, но реално той, качвайки я през кламерчето, ми дава права и на мен да редактирам по тази презентация. Един единствен файл, качен от единия човек, предоставен на другия човек и двамата могат да работят по този файл. Изключително лесно и удобно и голямо предимство има пред това да си изпращаме файла по имейл. По имейл трябваше той да ми я прати, аз да я изтегля на компютъра си, да направя някакви редакции, след това да му върна поправения вариант, той да поправи още нещо, да ми я върне и така се губи кой е последния вариант. Докато тук, когато двамата трябва да работим по един и същи файл, е изключително удобно. Единият човек го качва, той отива в чата между двамата в файлове и двамата го достъпват и работят по един и същи файл. Мисля, че за чат няма какво повече да се спирам. Само да погледна. Ето, това са табовете чат. Тук си пишем. Могат да се качват разни икони, стикерчета, снимки, а във файлове се съхраняват всичките файлове, които ние сме си прекачили, като сме използвали кламерчето, или ако е качена снимка, директно също се съхранява тук в файлове. И не е необходимо да се споделя. Ясно е, че щом този файл е качен в нашия чат, тя е видима за нас двамата. Това, което още искам да обърна внимание за чата, е тези три икони, които се намират в дясно. По всяко време, докато си говоря аз с някого, мога да добавя още хора към нашия чат. Това става от тази икона, т.е. това е четвъртата икона, добавяне на хора. Отваря се прозорец, в който мога да въведа още някого. Така ние ще станем 3 в един чат. Или 4-5, в зависимост от колко човека въведа чрез техните акаунти. Отново пиша име, фамилия или акаунта и добавям. Ставаме повече хора. В този случай отбелязвам, че всичко, което е тук във файлове, ще бъде видимо и достъпно за редактиране на всичките хора, които участват в този чат. Също така, тези три икони. Първата икона е видеоразговор. Трябва да си включа камерата и в момента, в който го натисна, отсрещният човек, в случая този ученик, ще вижда това, което аз показвам през моята камера. Тоест, видеоразговор. Аудиоразговор е втората икона със слушалка. Трябва да ми бъде включен микрофона. И мога да си говоря директно с отсрещния потребител. И третата икона е, съответно и той като си включи микрофона, да си говорим, а не да си пишем.
И третата икона е за споделяне на екрана. В случай, че аз искам да покажа на човека, с когото си говоря, нещо на моя компютър, от тази икона споделям си екрана, както в случая аз съм си споделила екрана за целите на тази лекция и започвам да му показвам. Като ми е включен и микрофона, ще му говоря и ще му показвам. Същите тези икони ги има и когато правим онлайн урок, който ще покажа след мъничко. Така, смятам, че наистина в общи линии това е за чат. Минавам надолу. Екипи е полето, което може би вие менюто, което най-често ще използвате, когато работите с вашите ученици дистанционно. Щраквайки на екипи, пред вас се визуализират, ето така в квадратчета, всички класове, на които вие преподавате. В случай, че използвате акаунтите, които са предоставени от Министерството edu.mon.bg, тези акаунти се създават автоматично от Министерството. Данните се взимат от образец 1, който всяко училище подава към МОН и оттам се създават самите класове. Примерно, ако аз съм учител по математика и преподавам на 8А, 8Б, на 9Г и на 9Д, тук при мен автоматично ще се създадат тези класове. Математика 8А, математика 8Б, математика, какво казахме, 9Г, 9Д. Всичките класове и предмети, които аз преподавам. В случая това е един такъв тестови акаунт, има различни предмети. Казах, ще се създадат тези екипи автоматично, но в случай, че вие искате да си създадете някакъв ваш екип, различен от тези класи предмет, по които преподавате, можете да си създадете екип, примерно, който да бъде екип от няколко ваши колеги, няколко ученици, с които е необходимо да работите, например, по даден проект. Как става това нещо? Присъединяване или създаване на екип горе в дясно на екрана. Избира се създаване на екип. Тук има различни видове екипи. Аз ви препоръчвам да използвате този първия вариант клас. Трябва да дадете име на своя екип. Ще го кръста демо екип. И описание, ако желаете някаква допълнителна информация за този екип. Щраквате напред. В следващия прозорец трябва да добавите ученици и учители, които да станат членове на вашия екип. Вие го създавате този екип, вие сте собственик, а тези, които посочите тук, ученици и учители, ще станат членове на екипа. Аз ще си добавя моя ученик, който беше тест ученик 3. Тестов 3, ученик 3. Добавям го. По този начин може да си добавите колкото искате хора. Щраквайки на бутона добавяне, ето го, тестов 3, ученик 3, вече става член на моя екип. Затваряне и екипа ми е създаден. Нека да го видим. Само къде отиде. Ето го. Между другото, тези екипи можете по този начин да си ги разместите, да си ги подреждате както на вас ви е удобно. Ето го екипа, който аз току-що създадах. Да видим набързо при ученика. Някаква нова дейност се е случила. Тук има уведомление. Щракваме. Ето, Кристина ви добави към демо екип. Щраквайки върху екипи, ученика, връщайки се във всички екипи, ето го демо екип. Той автоматично стана член на моя екип. Връщам се като учител. Какво мога да правя аз като собственик на екипа? Върху тези три точки, които се намират в десния край на самия екип, ми се разгръща едно меню. Да видим. Управление на екип. След мъничко ще го покажа. Исках да ви покажа първо редактиране на екипа. Какво ми дава това редактиране на екипа? Мога да му сменя името, ако искам да добавя нещо друго или да го редактирам. И съответно да му сменя иконата, за да не е така ДЕ, то взе Д и Е от демо екип.
Примерно ще му сложим ето това барабанче. Името няма да го променям. Актуализиране. Ето го. Екипа вече стана с икона барабанче. Директно влязах в момента в екипа. Връщам се обратно на трите точици. Какво мога друго да правя? Мога да добавям по всяко време нови членове. Мога да напусна екипа, но за да го напусна, тъй като аз съм в момента единствен собственик, трябва да посоча някой друг за собственик. Мога да взема връзка и да я изпрата. Мога да добавям канал. Но това, което е интересно, да ви покажа управление на екипа. Така, в управление на екипа аз виждам собствениците, в случая съм само аз. Ако са повече от един, тук ще се визуализират. Членовете и гостите, ето ми ги членовете, имам един, ако са повече, тук ще се визуализират всички останали. Ако е необходимо, аз да направя някой от членовете също собственик на екипа, който да има тези права като мен, да добавя членове, да изтрива екип, да напуска екип, да редактира името, да му сменя иконата. Как става това нещо? Намирам съответния член, който към момента е най-обикновен член и може само, т.е. няма права да управлява екипа, да променя някакви настройки, а може да пише и да говори в този екип, но искам да го направя собственик. Срещу името му штракаме тук на член и го правим собственик. Също така мога и да премахвам членове, ако заставяйки срещу името от този хикс, премахване на члена и той вече няма да бъде член на моя екип. Така. Нека да разгледаме сега какво може да правят всички потребители, които са членове на един екип. Имаме канали. По подразбиране се създава автоматично, в момента в който се създаде и екип, се създава и един канал общи. Вие тук може да създадете различни канали. Какво означава канал и какво означава екип? Представете си, че това е екипа на много ученици, примерно на 8-я клас, но вие искате да работите имате 2 дечица в този клас с СОП и искате с тях да работите допълнително. Тоест искате да провеждате допълнително онлайн уроци, да им давате някакви допълнителни материали. Тогава може да се създадете тук един друг канал от трите точки, добавяне на канал, и този канал там да качвате материали, които са за тези 2 дечица допълнително. Съответно, ако искате да направите онлайн среща само с тези 2 дечица, ще я направите в този канал. Или ще им кажете, там съм ви качил в канала еди си кой, съм ви качил материали. Така, във всеки един екип, абсолютно по същия начин, както и в чата, личния чат между един или няколко човека, имаме и тук чат в целия екип. От бутона нов разговор се отваря същото прозорче, както и при личния чат. Единствената разлика е, че тук, каквото и да се пише в чата, ще бъде видимо за абсолютно всички членове на екипа. В личния чат си пишем само 2 или 3, а в екип си пишем всички и всички могат да четат този чат. По същия начин е и меню файлове. Тук се натрупват всички файлове, който и да е член на екипа прикача от кламерчето, както тук в случая е празно. Могат да се качват файлове и да се създават директно нови Word, Excel, PowerPoint файлове. Тук реално се отвори един OneDrive, вече говорихме подробно за OneDrive, но този OneDrive е за целия екип. Всичко, което се качи тук като файлове, много набързо качвам една, примерно, презентация, ето тази, качвам я тук. Тук се изписва качване на един елемент. Ето я, презентацията се качи. И тази презентация и всички останали файлове, които се натрупат тук в файлове, са видими за абсолютно всички ученици. За всички членове на екипа.
Каква е тази папка материали на класа? Не съм я създала аз, тя се създаде автоматично в момента, в който аз създадах екипа. Също и в тези екипи, които се създават автоматично чрез МОН, също имате такава папка материали на класа. В тези екипи, които са създадени от МОН и тези екипи, които вие лично създавате, вие сте собственик, имате такава папка материали на класа. Тук, каквото и да качите, учениците, т.е. останалите членове на екипа могат само да четат, да гледат тези файлове, но не могат да ги променят. Докато в основната папка, каквото се качи, ето примерно тази презентация, всеки един член на екипа може да я отвори и да я редактира. Докато в личен чат нямаме такава папка материали на класа, там каквото и да се качи в личния чат може да бъде редактирано от хората, които си чатят. Така. Как се провежда онлайн урок? В момента ние провеждаме един онлайн урок, затова аз няма да стартирам онлайн урок тук, защото няма как да бъда в два онлайн урока едновременно. Но казвам как се стартира и след това ще ви показвам с нашия в момента онлайн урок, да го наречем. Намирате се в екипа, в който искате да направите онлайн урок. Тук горе в дясно имате бутонче събрание и една стрелкичка до него. Щраквайки на нея, има два варианта. Начало на събрание и планиране на събрание. Начало на събрание, ако изберете, на момента ще се стартира събрание. При всички членове на екипа ще излезе уведомление, че е стартирано събрание в този екип и съответно те ще имат бутон да се присъединят. Учители от начален етап на обучение споделиха, че те така са провеждали дистанционното обучение с малките ученици. Казвали са им: в 9 без 5 бъди на компютъра. Дечицата сядат на компютъра и учителката също сяда на компютъра, влиза си в съответния клас, в съответния екип и дава начало на събранието, при което при децата автоматично се показва нотификация, уведомление и те просто щракват присъединявам се. Докато при по-големите ученици, тъй като те имат и много предмети и различни учители, по-добрият вариант е да се планира събранието, да се планира. Вариантите да планирате събрание, онлайн урок, е първо от тук. Може да бъде планирано, щраквайки, се отваря един прозорец, в който да го планирате, или от ето тази икона календар отваря същия такъв прозорец. Ще го покажа набързо и него. Как планираме събрание? Първо трябва да се въведе име на онлайн урока, примерно математика ще напиша. Така, тук можете в следващото поле да добавите задължителни участници, на които ще бъде отбелязано, че е задължително да влязат, но в случай, че не го попълните това поле, на всички ученици ще им се добави в календарите, че има такова събрание. След това следва да въведете начален ден и час на вашето събрание. Примерно, аз ще въведа някой от следващата седмица, например, 6 октомври, час, примерно 10 до 6 октомври, 10:30. Ако се налага, виждате, че тук го избирам отпадащ списък, но ако се налага този час да продължи до 10:35, а тук го нямам как да го избера, можете да щракнете и да коригирате от клавиатурата до 10:35. Тоест не е задължително от тук отпадащото меню да изберете точно на 30 минути. Така, по подразбиране тук е избрано да не се повтаря събранието, т.е. еднократно на 6 октомври от 10 до 10:35 аз ще имам събрание в този демо екип в канала Общи, но в случай, че вие си
въвеждате цялата програма еднократно, ясно е, че всеки, 6 октомври какъв ден беше, сряда, всяка сряда от 10 до 10:35 вие имате математика. Хубаво е да го направите повтарящо се събитие, за да си спестите работа. Иначе всеки път ще трябва да планирате събранието. То е едно и също събрание в един и същи ден, сряда, и от едни и същи часове. Затова избирате не варианта не се повтаря, а повтаря се ежеседмично. И ето го, случва се всеки, вторник е било 6 октомври. Случва се всеки вторник, започва от 6 октомври. От 10 до 10:35. Това е по-добрият вариант. Така еднократно можете да хванете и да си вкарате цялото учебно разписание. Съответно, вашия календар ще се напълни по програма както е и на учениците ще им се напълни както им е по програма в училище. Така, отбелязано, че е в демо екип, т.е. в класа, в който ще бъде. По желание може да въведете някакво местоположение. Това е в случай, че това събрание ще се провежда и някъде присъствено, например в кабинет 20 на училището и онлайн в Teams. Не е задължително поле и някакви подробности, ако желаете, също не е задължително поле. Така, готова съм. Планирала съм моето събрание. В момента, в който натисна изпращане, в чата се показа, че аз съм планирала събрание и да видим какво стана при ученика. В неговия календар, отиваме на датата 6, малко време е необходимо. Календара на ученика. Ето го. Мъничко време, буквално няколко секунди беше необходимо. И това събрание, което аз планувах, се появи в календара на ученика. Това е календара на ученика. И той се вижда, че от 10 часа има математика. Когато дойде този ден и час, тук му се появява бутонче присъединяване и той просто влиза. При мен, като учител, връщам се обратно, в моя календар е доста плътен, ето го за 6 октомври, това, което планирах току-що, също е в моя календар. Така, друг начин да планираме събрание е като си отворим календара. Значи единия начин беше през самия екип, оттам бутончето горе вдясно планиране на събрание, а другия начин е, може би е даже по-лесния начин, от самия календар намирате деня, часа, щраквайки еднократно се отваря пак този прозорец, в който да попълните данните за самото събрание. Аз сега няма да планирам още едно събрание. В момента, в който вие вече сте планирали събрание и искате да проведете онлайн урок, ето как се случва самия онлайн урок. Първо, вие трябва да се присъедините. Трябва да се присъединят и вашите ученици. И се получава ето това нещо, което ние в момента сме се едно в един онлайн урок. Сега ще показвам ето тук какво означават съответните икони. Това, което трябва да направи учителя, за да започне своя онлайн урок, е да си включи микрофона от тази икона и ако желая да си сподели екрана, ето от тази икона. Аз съм го споделила, затова няма да го натискам, защото при повторно натискане ще си спра споделянето. Така, хубаво е да научите вашите ученици, когато се присъединяват в събрание, да си изключват камерите и микрофоните. Както в училище, в реалното училище влизат, сядат на чиновете и мълчат, така и тук. Да си изключват микрофоните, камерите, за да не се вижда около тях, освен ако изрично вие не им кажете, включете си камерите, за да ви видят, че наистина сте там пред компютъра и учите, а не само да сте се присъединили към урока и да спите. По всяко време се виждат кои са присъстващите в събранието от тази икона тук, показване на участниците. Ето ги участниците. Тук учителя има право, ако някой си е включил микрофона, да му го спре или
от заглушаване на всички да спре на всички ученици микрофоните. Тук от тази икона втората, показване на разговор, се отваря чата към този онлайн урок. Вие си имате веднъж лични чатове с различни хора. Имате си чат в екип, но в момента, в който стартирате онлайн урок, имате и чат, който е конкретно за този онлайн урок. Тук в момента, ако някой ми пише, аз ще го видя. Така, затварям го в момента. Следващата икона е една ръчичка, вдигане на ръка. Това е една много нова функция, която беше въведена съвсем скоро в Teams. Също е хубаво да се научите учениците да я използват. Когато искат да говорят или вие, ако ги попитате сега кой ще отговори на този въпрос, те да се научат, както и в училище вдигат ръка, по същия начин и тук да вдигнат ръка до съответния. Сега, ако искате, някой от вас може да вдигне ръка, за да натиснете тази иконка, за да видите как и аз ще видя, че някой е вдигнал ръчичка и ще каже: добре, Иванчо, ти отговори. Ето, Милена, благодаря. Милена Петрова дигна ръка. И в момента, в който аз кажа да, говори Милена, и тя си включва микрофона и започва да говори. Така, разгледахме иконките, които са на пръв поглед, които се показват. Имаме едни 3 точки, които разтварят допълнителни настройки. Сега, тук имаме няколко нови варианта. Ако искате, може да си свалите ръчичките с повторно щракване на иконата за така се сваля ръката. Как да виждаме хората? Това е в случай, че са си включили камерите. По подразбиране ето този тип галерия, при който се показват до 9 човека с техните камери, ето така 3 на 3, като мрежа. Има един много приятен режим. В случай, че са повече ученици, този режим заедно, само да видим, ето така се показва на столчета и сега, в случай, че вие си включите камерите, ако някой от вас има желание, може да си включи камерата, ще видите как ще седнете с вашите главички на столчетата. И така може да им кажете на учениците: ученици, включете си камерите. Чудесно, благодаря на колежката. Още една колежка. Може би малко, ако се дръпне назад. Чудесно, да си седне хубаво в столчето. Чудесно. Колкото повече хора се включат тук на тези столчета, те стават все повече столчетата. Т.е. колкото повече камери включени, толкова повече столчета стават. И по този начин може да виждате голяма част от учениците си едновременно. Остана ми една ученичка на столче. Така. Значи това е този режим заедно. Другото интересно нещо е прилагане на фоновите ефекти. Ясно е, че когато учим дистанционно, всеки си е в къщи, седнал си е в кухнята или на дивана в хола или се е излегнал в кревата. И не всеки иска, като си включи камерата, зад него да се виждат шкафове, библиотеки и така нататък. Прилагането на фоновите ефекти, първо отново трябва да е включена камерата, след което при щракване на прилагане на фоновите ефекти може да изберете как да се смени фона зад вас. Например, да бъде море, планина, класна стая. Доколкото може, самия софтуер изчиства само вас като фигура, а отзад слага друг фон, за да скрие това, което реално е зад вас. И тук е много важното нещо – спиране на записването и начало на запис. Аз в момента съм натиснала начало на запис, затова така ми седи спиране на записването. Ако вие решите да записвате вашия урок, имате отсъстващи ученици, да могат те да го гледат после, преди началото на урока, на тези 3 точки, начало на записването, изписва се ето такова съобщение, че записвате в момента. След като свърши урока, спиране на записването и вие вече имате запис, както и ние в момента ще имаме запис на тази лекция. Така,
Когато урока завърши, е хубаво не директно да натиснете този бутон напускане, а от стрелкичката тук да изберете, вие като създател на събранието, да изберете край на събранието, което ще изгони всички ученици, защото се оказа, че учителките така водят онлайн урок, при което те штракват напускане, останалите ученици остават, почват да си показват новите дрехи, играчки и така нататък и продължават да седат в урок. Хубаво е край на събранието и тогава напускане. Така, по време на онлайн урок имате възможност да покажете на учениците бяла дъска. Аз се замислих, защото в момента аз ще спра за малко споделянето, за да споделя бяла дъска. За съжаление, докато спра споделянето, няма как да видите вие. Но от този бутон, когато включвате споделянето, там има вариант какво да изберете и вие може да изберете бяла дъска. Сега ще си спра споделянето на екрана основния и ще споделя отново бяла дъска. Натискам споделяне и тук ми се показва, за съжаление вие няма как да го видите в момента, но ще си го тествате, се показва бяла дъска Microsoft Whiteboard и сега вече вие би трябвало да виждате една бяла дъска. На тази бяла дъска може да се рисува. Ако някой иска да нарисува и той нещо. Ето, някой също сърчице. Супер. Бяла дъска, на която съвместно всички, които присъстват на онлайн урока в момента, могат да рисуват, могат да пишат ето така от текстовите полета, съответно могат и да трият с гумичката. Когато март месец започна цялото дистанционно обучение и хората започнаха да използват тази бяла дъска, колеги ми споделиха, аз пиша, някой след мене ходи и трие с гумата. Наистина това не е приятно и затова Microsoft вкараха една нова функционалност на тази бяла дъска. Тук от иконата меню за настройки така имате възможност да включите или изключите, в момента е включено, всички участници да могат да редактират, т.е. могат да пишат по дъската и да рисуват. Но ако аз тук го изключа, означава, че само аз ще мога да рисувам, да пиша, да трия, но вие в ролята на мои ученици няма да можете. Така. Бяла дъска, тази е бялата дъска. Има още една хубава бяла дъска на Microsoft, което е отделно приложение. Ако напишете в търсачката Microsoft Whiteboard, ви дава възможност да изтеглите това приложение, да го инсталирате на компютъра. Има доста повече функционалности, отколкото тази вградената в Teams, която виждате, че има само това. 4 цвята за рисуване, гума, текст и някакви бележки. Но тази, която може да си инсталирате, пак се нарича Microsoft Whiteboard и може да я ползвате с повече функционалности. Има и много други бели дъски. Колегите споделиха и онлайн, така че да изберете тази, която на вас ви е удобна. А най-удобно, според това, което коментираха колеги пред мен, най-удобно им е било чрез графичен таблет. Графичен таблет, който е едно устройство, закача се на USB на лаптопа и на него си го държиш и с стилус, с такава специална химикалка за този таблет, пишеш и рисуваш. Особено математиците споделиха, че тук с това моливче как ще начертаеш триъгълник, а пък пирамида да начертаеш и да я впишеш в кълбо е направо невъзможно. Затова те са използвали такива таблети, които реално все едно рисуваш на лист.
Така. Споделям си отново целият екран, за да може да продължим нататък. По време на онлайн урока вие може да ограничите правата на учениците, защото по подразбиране, когато създадете онлайн урок, или го планувате, или го стартирате на момента, вашите ученици имат доста права. Тоест, те могат да, и това се оказа голям проблем в началото, когато стартира обучението през Teams. Ученици се заглушаваха микрофоните един на друг, ученици спираха микрофона на учителката, спираха нейното презентиране, започваха те да презентират и наставаше една голяма какафония. Как може да ограничите правата на учениците? Единият вариант е, и това е по-добрия вариант, когато планирате събранието, след като го планирате, то се появи в календара, отваряте го отново в режим ето така на редактиране и от тук има едно бутонче опции за събранието. Така, което в браузър ви отваря да настроите ограниченията на учениците. По подразбиране, ето това е важно, кой може да представя. По подразбиране е всички, т.е. всеки един ученик може да си включи, той да си сподели екрана, може да заглушава микрофони, може да спре вашия микрофон, което никак не е приятно. И добрата практика е тук за всяко едно събрание вие да избирате кой може да представя, само аз. Записване като дадете. Това означава, че вие сте ограничили правата на учениците и съответно те не могат да си заглушават микрофоните, не могат да се гонят един друг от час, не могат да ви взимат правата да презентирате вие. Ако сте забравили преди начало на онлайн урока да направите тези настройки, по всяко време, докато тече урока, можете да ги направите тези настройки, съответно и да ги махнете тези настройки. Трябва да покажете от иконата показване на участници и ето тук на трите точки, това е докато тече събранието, на трите точки има управление на разширенията. Отново отваря същия този прозорец и вие избирате кой да презентира, само аз или всички. Записване и променяте настройките. Така. Нещо друго. Да, изтегляне на присъствен списък. Отново от иконата показване на участници. От трите точки имате изтегляне на присъствен списък. Това е хубаво да го правите в края на урока. Ще ви свали един файл, който е CSV файл, отваря се в Excel и вие може да видите всеки един от вашите ученици. Кога е влязал в урока, кога е излязал и по този начин да проследите отсъстващи и такива, които са си тръгнали по-рано от час. Сваля го, съхранява го този файл обикновено в папката Downloads на вашия компютър. Така, това са основните неща за водене на онлайн урок. Остават ми 10 минути, в които ще ви покажа как се дават домашни работи и как тези домашни работи ученика ги изпълнява и ви ги връща. Отивам си в екипа. Така, в този екип, който преди малко създадах, там знаете, имам един ученик, който го виждам тук през браузъра. Ето ученика, демо екип. Аз съм неговия учител и искам да му дам домашна работа. От меню Assignments, така както се намирам в самия екип, Assignments, първоначално възложените задачи,
са, ето така се показва, защото аз до сега този екип ми е чисто новичък, не съм давала никакви домашни работи, никакви задачи на моите ученици. Първи стъпки, това е еднократно. След това, когато имам вече зададени много задачи и домашни работи, те ще се визуализират тук, една по друга. Бутон Създай, за да създам новата си домашна работа на моя клас, който се казва Демо екип. Щраквайки върху Създай, може да избера дали ще му поставя задача или ще му дам тест. Каква е разликата? Задача е с текст, описвам какво искам да направят моите ученици. Примерно, за домашна работа решете задача 1, 2 и 3 след урок 15. Или напишете есе на тема еди си каква. Нещо, което им описвам с думички. А ако избера тук тест, трябва да им прикача тест, който аз съм направила в Forms. Може предварително съм го направила и тук просто да го прикача, да кажа, ето този тест дай на учениците, или избирайки тук тест, да започна да правя първа теста във Forms. Аз ще ви покажа как ще им поставя домашна работа, която е с думички, т.е. е тип задача. С теста е аналогично. Така, избрах, че ще им давам задача. Заглавието е задължително. Тук си пиша заглавието на самата задача, примерно домашна работа 15. След което трябва да въведа инструкции. Самия текст, какво искам от тях? Решете задачите след урока. Това. Може да го опишете доста по-дълго. Ако желая, мога да добавя някакви ресурси на моите ученици, т.е. някакви материали допълнителни от добавяне на ресурси. Мога да им прикача някакви допълнителни неща от моя OneDrive, ако тук ги съхранявам, или да кача от моя компютър някаква, примерно, PowerPoint презентация или каквото нещо да им помогне, някакви насоки, които да им помогнат за решаването на тази задача. Мога да им дам някакъв линк, ето тук прочетете малко повече. Или на момента да напиша нов файл, примерно документ на Word, в който да им напиша нещо, което да им помогне за решаването на тази задача. В случая аз ще откажа сега, няма да им давам допълнителни ресурси, но по принцип може. След което трябва да задам точки, които ще носи правилното изпълнение на тази задача, максималния брой точки, например 6, и аз ще реша, че това ще го приравна на оценка. Ако му дам 6, това е шестица. На кого ще възложа тази задача, домашна работа? На демо екип, дали на всички ученици? Мога да я възложа само на няколко ученика, а мога и на всички. И последното, което трябва да отбележа, е краен ден и час на предаване. Примерно искам в утрешния ден до 17:30 да ми предадат домашната работа. Това им е крайният срок. Готова съм с поставянето на моята домашна работа. Имам 3 бутона. Отхвърли, решавам, че не искам да им я дам. Отхвърли, няма да им я дам. Запиши, тя ще се запише, ще се съхрани при моите assignments, при моите задачи, но няма да бъде възложена на учениците, защото мога да реша допълнително след малко все пак да им кача някакви ресурси или нещо да им смена часа на предаване или нещо да коригирам и тогава да им я възложа, или директно да им я възложа. Бутон възложи и тази задача отива при всички мои ученици, членове на този екип, на демо екип. При мен аз виждам домашна работа 15, срока е утре 17:30. Да видим какво се е случило при ученика, който ми е член на този екип. Отварям. Ето го, при него се е появила една нова дейност и то при демо екип точно е новата дейност. Ученика отваря и вижда, има поставена домашна работа 15. Щраква на преглед на задача
Това е в момента съм като ученик и съм си получила задачата. Виждам, срокът е утре 17:30. Виждам заглавието, виждам и инструкциите. Какво трябва да направи ученик? Сядам, решавам си задачите след урока. Може би тук най-лесният начин е той да си ги реши, ако това е математика, особено и трябва да чертае, да си ги реши тези задачи в тетрадката, след което да ми снима с телефона и да ми ги предаде. Ако обаче аз му бях задала напиши есе на тема еди си каква, той можеше това есе да го напише най-спокойно в Word и не да ми изпраща снимка, а да ми изпрати един Word. Но той трябва при всички положения, за да си изпълни домашната работа, да си изпълни тази задача, трябва да ми прикачи някакъв файл. Така, щраква на добавяне на работа, ученика. Така, и от тук избира или да направи нов документ, може на Word, на PowerPoint, на Excel, или да качи снимката, примерно от домашната работа, или ако локално на компютъра си е направил Word-овския документ есето, да го прикачи от неговия компютър. Аз ще избера качване от устройството и ще дам примерно айде, абсолютно произволно ще прикача ето тази снимка. Това ми е домашната работа. Така. Качва се. Натискам готово. До тук съм прикачила домашната си работа като ученик. Трябва да натисна бутона предай, за да може тази домашна работа да отиде за оценяване при учителя. Не е достатъчно само да си прикача домашната работа. Мога да качвам още файлове, но в момента, в който натисна предай, тя ще отиде при учителя. Натискам предай. И тук, ето, даже някакви пици ми се подскачат, че съм готова с задачата си. И ми се изписва завършена този ден и този час. Връщам се при учителя, за да видя моя ученик какво ми е предал. Ето ме. При учител съм. Ето в момента съм като учител. Виждам си възложените домашни работи. Щраквайки на името на задачата, домашна работа 15, тук, ако имах повече ученици, щяха да ми се визуализират ред по ред. И за всеки един щях да виждам кой я е предал. Вижда се, ако някой само я е отворил, но все още не е предал, пише видяна. Не предадена, изобщо не е видяна. В смисъл състоянието за всеки един от моите ученици. Аз искам да оценя и да прегледам какво е направил моя ученик, в случая единствения ми ученик в класа, който е съвестен и си е предал домашната работа. Щраквам на предадена и ми се показва, ето е снимката, която ученика ми е пратил. Тук, ако това беше решението на задачите, щях да ги видя. Съответно, ако ползвам такъв графичен таблет, мога директно върху тази снимка нещо да му пиша, да му отбележа, в смисъл да му надраскам нещо отгоре, да му напиша нещо, ако не е вярно. Така, преглеждам, ако е есе в Word файл, ще го прочета, преглеждам домашната работа и трябва да му върна обратна връзка. Примерно, отлично, или каквото. И съответно да му дам точки. Тези точки не е задължително винаги вие да кажете, че тук ако му дадете 6, това ще му е шестица като оценка за изпитване. Но задават се такива точки. Така, дала съм му обратна връзка, написала съм му точките и натискам бутон връщане. Така, тук съм все още като учител, затварям и виждам, че при тези домашна работа 15, тук вече този ред ми изчезна, защото аз съм я прегледала тази домашна работа. И така един по един проверявам на всичките си ученици. Те се преместват в момента, в който аз ги прегледам, се преместват ето тук във върнати. Че съм му върнала обратна връзка. И виждам и коментара, който съм му написала, и точките, които съм му дала. Какво се е случило при ученика? Отварям, за да покажа.
Така, в екипа нова дейност имаме. Задачата е върната, а може и от екипа, в самия екип, от assignments, това съм като ученик, домашна работа 15 и си виждам обратната връзка и точките, която учителя ми е дал. Изключително лесно и удобно е този начин за даване на домашни работи и на тестове. Казах, тестовете са абсолютно по същия начин. Хубаво е тестовете да сте си ги направили предварително във Forms и след това, просто когато решите да давате нова домашна работа, да изберете, само да се върна, ето в Assignments, нов тест. Няма да я завършвам тази задача, защото нямаме и време, но ето ги моите тестове, които съм вече предварително направила с моя си акаунт. Избирам теста и пиша допълнителните пояснения и му я изпращам абсолютно по същия начин, както и преди малко обикновената задача, в която с думички обясних какво искам от моите ученици да направят. Така, последно само с няколко минутки. Тук в ляво в тези менюта имате също едно меню файлове. Тук се показват всички файлове, които вие сте правили нещо с тях в Teams. Било то вие сте ги качвали или някой ваш колега ги е качил, вие ги е споделил и можете много лесно да ги достъпвате. Всички файлове, независимо в кой екип е работено по тези файлове. Така, освен това, от тук от файлове, от OneDrive, може да си достъпите вашия личен OneDrive, за който говорихме, че е достъпен и от началната страница на Office 365, ето от тук. Само да съм се разлогнала. Тук обаче като ученик съм логнат. По същия начин. Така. Смятам, че за времето, с което разполагахме, успях да обхвана най-важните неща, които са в Teams, които да ви дадат някаква основа как се работи с чат, как се работи в екип, как се правят онлайн уроци, как се дават домашни работи и задачи през Teams. И важното нещо, на което отново да наблегна, когато правите онлайн урок, да ограничавате правата на учениците. Управление на разширенията, за да ги ограничите, да няма "Ма госпожо, той ме изхвърля от събранието, госпожо, той ми спря микрофона" и така нататък. Ако имате въпроси, на разположение съм. Добре. Благодаря ви за вниманието. В 4 часа е следващата лекция, която ще бъде за Sway. Хубав следобед!